е тяло на мъж. Това не е някакво си гладко метрокултурно тяло с обезкосмени гърди и подмишници. Секси бодибилдърто пластмасово тяло от витрина на фирмен магазин или задна горица на лайфстайл списание. Твоето тяло е маса. Той има релеф. И този релеф е впечатъка на драматична, защо не и чудовищна история. Тялото ти е несъразмерно. То е ловище, на места живо, на места мъртво. Където е живо, кръвта му е като огън, където е мъртво, резервата като плутон и консумативично разделното ловище, гъмжащ от органите ти равнозмели си покрито с рани, смъртоносни рани, стрели огъстрелно оръжие, предателски изравностен от мокра поръчка, смъртоносни рани от бивните на глигана и копитата на бизона, който те стъпка заедно с полудялото си стадо. Стъпка те заедно с твоя любим Буцефал. Твоят кон, който беше твоя душа. Вие, преринкен тавър, покрит с исторически рани, смъртоносни исторически рани, от брадвини викинги и от ровни стрели на диваци, от хладно оръжие, с което ти цивилизоваш незапотната патош богетата, смъртоносни исторически рани от пещите, в които изгаряха фабрично труповете. Ти, фелдмаршала на смъртта, който се разпорежда суверенно с живота, който разделя местата на две купчини. Това! Мъртвото месо. Това! Живото месо. Ти създатели на живота. Ти чудовище скот. Ти изродено чудовище. Ти безформен орган. Ти бил съпружен мой, господине мой, мой господин! Прекрасна моя, вдъхновителко моя, поглъщаш ме като една феерична фурна, като захарна къщичка, като вулвата на Луна парк, в която се въртят светлини, комети чертаят дъги в небето, а щандовете се въртят като въртележка под съпровода на полудяла шарманка. Обливаш ме с водопад от светлини, които се просмукват в кожените ми доспехи и се разливат по тялото ми, като на електризираните пръсти на китайска масажистка. Прониквам все по-дълбоко и по-дълбоко в теб, препятствие след препятствие, премеждие след премеждие, зала след зала. Ето тук балът започва. Строени в редица за менует, дами и кавалери с алуминиеви кошници в ръка вадят магически предмети от тях и се завъртат около уста на автоматизираните ленти, правейки поклон. Пред портмонето си касиерката взима стремителни акорди и изтръгва душата на инструмента от клавиатурата. Танцорите, изтощени от чеметата, скоро спадат в изнемога. В захлас, прималели от нега, въргалят се в една безгранична наслада. Купчина от напарфюмирани, вмирисани тела от всички възрасти, полове и раси, от всички изповедания, социални и квартални слоеве, от всички партии и фракции и футболни клубове, всички! Целият народ в захлас, едно огромно тяло в храма, вдъхновено, неразделно, мощно като армия, но волно като детска сюрия. Била! Моя била!
Музо на новия век! Вдъхновителко моя! До дълбоко в корема ме втриса жълтата ти алуминиева роба, топтящото неоново сърце на името ти. Твоята въртяща се косичка завърте моята глава около стаи. Ти си световъртеж! Ти си сънят за един по-добър свят! Ти не си склад на продукти, а съсъд на чист дух! Всяка опаковка по твоите щандове диша живот. Душата й пониква върху кожата в чудни, неорганични материи, неподвластни на тлението, недостъпни за червея, неорганична идилия, синтетичен рай! Произведен тук на земята! Без насилие, а с радост и песен, от феи с бели престилки и магиосници с очила с златни рамки. Била моя! Колкото по-дълбоко прониквам в теб, толкова по-замайващо е вдъхновението, толкова по-тотален е екстаза, по-абсолютна е абсолютната емоция, по-разтърсваща е тръпката. Твоето плоско светлинно тяло с феерични релефи ме изпълва до най-мрачната дълбина на запахтените ми членове, до почернялата от страданието кръв, до дъното на бръчките, отпечатали върху лицето ми стихиите на открития свят. Солта на моретата, йода на океаните, злия вятър на прериите, спермата на бизоните, коралосърдечното ултравиолетово слънце на безводната пустиня. Когато проникваш в мен по-дълбоко и по-дълбоко, да усещам всички алуминиеви клетки на светлото си тяло. Всеки продукт по рафтовете ми попива твоята миризма, отразява топлината ти, металната ми конструкция за изострена вибрация започва да трепти като прозрачен въздух. Мъжествените ти стъпки оттекват по фаянса ми като почукването на съдбата. Разреждат диско ритмите на озвучителните ми системи, дъхът ми стеква, моторите на градивните ми инсталации съват на хладилен газ. Мантото ти мирише на озон, на буря, просмукан си с миризма на шума, на есенна гора, на бързото пич на покрите твърди черни пръсти, на мъртва животинска козина и също пулсиращо кърваво месо, на кисато уиски поръжите ми стация с пълна стена пръска на покорите миришеш ми на мъж, на тяло, на живот, на дива на опитомена природа, на снотително месо, на камион, който изнася в мирисени остатъци от скритите ми задни складове, вълнята ти ме изпълва, когато ме проникваш, синтетиката ми усеща тръпката на живота, водачо на моя
за теб. Ще ти донеса цялото мъртво месо. Ще ти докарам милиони камиони с бизони. Ще ти доставя цялото месо! Ще го отмия от картана, ще го намажа с всякакви антибиотици, ще го инжектирам с консерванти, ще го нарежа и опарно, ще го проведа в приличен вид, ще го възредя с напшил, чудото месо! Красивото месо! Красиво пакетирано стрелно вакуумирано, сега го подредено, естетично балансирано по моите хладилни шкафове. Моите пластмасови рафтове и алуминиеви щандове. Публиката ще се трупа с възхитени очи пред месото, пред пирамидите на луканките и отворките на колбасите, пред гирляндите на кревешите и непостъргачите на шунките. Ще скоча в твоя рай на месото, ще се въргалям с твоите луканкови ангели и с хладилните камери ще притискам рафтовете ти, докато скреща вдърви мустаците ми. Ще те стисна салониневите си органи, за да усетя кървавия ти живот. Няма разлика между смърт и живот в синтетичния рай на Бил и Била. Няма смърт и живот, има само пълна консервация, има само дълбоко замразяване, има само идеални продукти